Здравейте, зрители на Майнкрафт! Днес ще ви покажа един епизод на оцеляване. И както виждате има село. И това ще идем в него. И ще поживеем. Аз имах къща, но явно са ме убили. Може би брат ме е играл. Не знам. Днес може да малко да поминьорстваме. Може. Къщата ми е малко, но мисля нататък да я разширим. Това ми е къщата, вътре празно, но нищо. Ще идем да посъберем малко дървента. И да се прибираме, че е тъмно вече. А както виждате, аз още нямам легло. И сега да идем да покопаем малко. Въпреки че нямаме факели, но ще видим. Да копаем. Ще съберем малко камък, за да направим няколко кирки и мечове и тогава и факли, да открием кол, за да си направим факли. Аз мисля, че това ще не стигне, да излизаме вече. Но къде ни беше дупката? Твърде е тъмно и не се вижда. Излезнахме и се прибираме в къщата, защото има много зомбита и други гадини. Сега ще направим 2 кирки и един меч и една печка. За всеки случай да си имаме още една. Мисля, след да ги прибера и да взема железните. Чакаме да стане сутрин или пък не. Ще идем да вземем малко факли. И се прибираме. Докато не е видял някой зомби. И сега какво правиш тук? Махай се. Малко са дразнителни, но... Все пак сме в село. Къде си бе, гадина? И убихме ги. И чакаме да стане сутрин. За да идем да поминьорстваме малко.
чувате, има скелет. Малко ме плаши. Има тиква, както виждам. И ще трябва да изчакаме до сутринта. Ще трябва и този да го убием. Но къде е този си скелет? Аха, видях го. Опа. Майче не видях. Къде ме оцели от тази гадина мръсна? Ще трябва да внимаваме много, защото ще не сме развити както трябва и опасно. Няма хубави неща, но все пак това е първият епизод. Ще трябва да поизчакаме да стане сутрин и тогава вече ще тръгнем. Да ще направим един крафтинг тейбъл и но където скелет не мога да видя. Нямаме и храна, трябва да оберем градинката, за да направим хляб. Айде, няма ли да стане сутрин? Хубаво, отивам още един път да взема малко факли. О, има зони. Но няма страшно. Крипър. Някъде има крипър. Да, във водата е по-добре да се махне. Да идем някъде друго. Тук тази къща. Или пък не, но да идем в нашата къща. Където е гаднярда. Може би е там някъде. Или пък не знам. Но е близо. Дано по-скоро да стане сутрин. Да бягаме. Нощта е дълга, но трябва да се пазиме. Малко ме плаши това скелетче. Се караме с него. Ай, седи, айде. Но аз не го виждам къде. Това ще трябва да го потърсиме и ще го убия, защото ме дразни. Ма къде да ида, да го търся? Гледам само малко и тръгвам. Опа, но къде си има гадина? Къде е този скелет? Не го виждам. Прибираме се на дома да не убият. И може би мисля този клип вече да го спирам или пък може още малко. Нека да стане сутрин и ще решим къде да минем.
Но както виждате, без да искам, щупих стъклото. За втори път. И чао! Зрители, това беше във втори епизод. Ще тръгнем да миньорстваме и чао!